България има място, където миналото оживява, където историята не е в книги, а в стените, в пейзажа, в душите на хората. Това място е исторически парк. Това място е село Неофит Рилски и има хора, които не просто мечтаят за бъдеще, а го изграждат. Това сме ние, Кооперация Защитниците. Създадохме организация, която събира будни, честни, идейни българи. Хора, които вярват, че можем да съхраним наследството си и същевременно да печелим, като влагаме ресурса си разумно и отговорно. Първата ни мисия е ясна – подкрепа за исторически парк и възстановяване на къщите в село Неофит Рилски. Защо? Защото това е основата. Там са нашите корени. Там е българският дух, който искаме да предадем на поколенията. Но това е само началото. Заедно ще изграждаме още нови обекти, нови възможности, с общи цели, с прозрачност, с възможност за участие в инициативи с реална стойност. Не си сам. Около теб има общност. Общност от съмишленици, с която можеш да промениш бъдещето. Включи се. Бъди част от каузата. Инвестирай не само в тухли и земя. Инвестирай в дух, в идентичност, в България. Присъединете се към Кооперация Защитниците. Заедно създаваме история.